Go! How to even learn this? I think about dynamics. Силу, дай горе! Не знам на кой се прави, сега се разкажа. Добре, добре. Айде нагоре. Добре, друго е да... We out here listening to some house music on the bars, preparing for a session. Дай сега нагоре, дръж. Guys, like every single time you just need to push the earth. Nice. Majestic. Not so majestic anymore. Okay, not the best angle. Okay. The spread you can say. That's gonna be in the books. A great memory. Say again, we're gonna be trying the 720. First we're gonna go with some 360s. Then let's see how close I can get. He'll fall. Okay, maybe not. Another one. Сенсей Вук. Да, благодаря ти. Нали, малко privacy. Well, don't spread your legs. Just do full front lever. Don't be a bitch. Nice. Good. Да, този път не се виждат скритите части. Push the earth! Айде де! Айде де! Защо не скачам достатъчно? Задарях някак. How to even learn this, man? Bro's doing the wrong conga. Аре бе, бутай, push the earth! Не, как ги правиш тези движения, бе, пи? Добре, тази беше по-хубава. Почти.
Направиш ли 360? Ще пробвам след малко. Добре, че искам да ти покажа нещо. Да, малко страшно, защото се лек се е хлъзгаво. Да, ако се пребиеш, аз почваш да ти се смея и това е. Мисля, няма да се щупиш. И за достатъчно пъти си ме виждал как се пребивам, дай ми малко и на мен да се възсмея, айде са. Моля те. И тук за втори път някак си се задържам само на една ръка, не знам как го правя. What do you mean? Така си докато се лолея, пак се задържах на една ръка като миналия път. Тук, айде да правиш 360. А? Тук да ти обяснявам 360. Mastering the 360 without using the power and the struggle to be on the high bar and struggle with spinning, get where we are in the air. Представи си, че това там е ония лост. Сега искам така да направиш горната част на тялото. Така, засилваш се. И схващаш, за да мога да разбереш. Не, ти не се парзаляш. Виж аз какво правя. Така, хода, тука. Така, после хода отново. Завърташ се тука и го хващаш. А не. Как се прави? Да. И пак отгоре, с ръката, лявата ръка да те води. Така, напред, идваш назад и с тялото. Добре, виж, завършиш и си хващаш. Не мога да разбереш как се. Така, дай сега. Добре, дай пак. Дай сега. Разбрах. Ой. Без да спираш тук. Сега, без да го имаш ето това, тук чакаме. Направо, идваш тук и се завърташ. И сега схвани лост, после. Това ще завърши зле. Видя ли как подскочи? Да. This is how we master it here first, when we have our legs on the ground, and then when he goes on the high bar, he's gonna go just and catch it. Добре. Не знам на кой се правиш, аз се разпевам тук. Дай! Дай силно, дай горе! Дай! Дай, Боро! Така, браво! Окей. Като краката ти напреде, тогава те отидат назаде и главата ти отиде напреде. А не... Да. Не правиш такива движения. Не си сложих ръцете. Добре, това беше добро завъртане. Обаче... He's going to do it on the high bar. Let's see how close he gets. You can watch the last video to see his previous attempts, and now you will have the before and after this improvement on the low bar. As you can see, I'm very motivated. Yes, 360 is very easy. You just grab the bar and then just spin. Like he does it, so I can do it too. Okay, it seems like I cannot do it. Пак ще се получи, май. Видя ли? Да. Това е най-полезното упражнение за 360. Защото то всъщност проблема е, че хората не могат да стигнат до тук. Те трябва да го усетят. Това акшен е много добре. This is our artist and he's making his artwork right now. Това добре. This guy is progressing really fast.
You see the change after that small improvement? No, that's because of the coach. He uses some really weird exercises to show me things, but they actually work. I like the squat spread. Не, добре, звучеше по-забавно в главата ми. Това беше прекалено близко. Да. Ръката ми е така застана, обаче не го хванах. Е така буквално беше застанала. Найс! Да. Сега и другата ръка. Много съм щастлив, много ти благодаря. Айде, давай. Не, това... And can you imagine, this is only the second workout of doing 360. Бат, ако станеш треньор по динамика, ти казвам, няма да имаш равен. Добре, дясната ръка си отпускам, не трябва. The thing about dynamics is that you don't feel it and you think you're doing it wrong, but you need to do around 600 wrong attempts to get one right, so you can finally catch it. Because when I'm rotating and I want to implement the pull with the rotation at the same time, at first it's really hard and you don't really have the pull strength and the muscle memory to just do that. So you need to do 100 attempts to just feel it become one. Good job, Сколкото беше ужасна. Добре. О, дай! Почти я направих. Окей, даже си викам, той отдавна не е правил нещо ново, май нещо ще да се пробва да покаже и сега изведнъж просто го хващаш това. Ега ти предихта. Това как се нарича? Ширин по 820. Не. Dislocated. You need to knock out the bar like this. Not put it in your back pocket. Не, тук не успях да го маркам. Аз го марках, да, но не успях да го хвана хубаво. Yo, what are fish doing these days? Not DJ! Имам ли кал по задника? Bro started breakdancing on the bar. Това е прекалено, да. Това пак е като с скина, дето само го марквам и не го хващам. Сега пак трябва също. The dynamics is not that hard as the statics because there are two different things. With the statics, you build up the muscles to be able to hold on a certain position. But with the dynamics, you need to be able to be comfortable in the air and know where you are. Because you need some attempts to feel comfortable in the air, like you know where your head is going to go, how you're going to spin, or how are you going to flip around the air. So dynamics is more of attempts than physical strength. You need the first few fundamental parts to be able to know how to spin or how to flip in the air, and after that it's all about attempts and figuring out, because you can have all of the advice, but if you don't actually do it, you're not gonna achieve anything. Show them who you are! Стана напред и везна. Найс.
Тази сила. Тази мъжка сила. You know, for me, what I'm doing right now is like a chat room to very special. Yo! You're doing front lever. Yo! Носи близко и ръката избавя така. Да, ми е странно. Усещането ми е странно, че успявам да се завъртя толкова. И в главата ми има едно съмнение, че още от тук няма да се завъртя, ама някак си успявам да се завъртя. Можеш? Ти просто много чакаш, за да можеш да се завъртиш. Чакаш само в последния момент. Да дойдеш тук и тогава се завърташ и два пъти така. Знаеш, така. Това ще потичиш. Всичко в едно. Добре, постарай се да видиш лоста и с другата ръка. Така. Бе, лоста го виждам, се остава дясната ръка. Ето я са много яки. Това беше много хубаво. Тук се изпардям много тежко. Много тежко. Аз просто те гледам. Тук като те гледам ти как стоя въобще, аз слушам. Аре, аз съм просто шримфлип. Давай, добре ще давам. 70. Много нагоре. Да, ето. По-добре. Излагаш се. Даже пръчка хвъркна при мене. Не дърпаш, ръката ти минава отдолу. Поне го хвана. Okay, nice. With dynamics, you are one with the air. Yes, push the air. No, rotate dirt on your finger. When you combine all of this, you flow. You feel the freedom inside of you. You see how time bends around you. The time slows down. You can see everything. You know where you are in the air. You know what you're going to do. You know on which position you're going to be. And you know how to perform the next element in the combo. That is why dynamics is freedom. Мале мила, тук тъга ти доджа. Това беше почти 720. Boss a giant.
Като робот. Тук много се забавих. Go! Сякаш се завърташ тук и седиш тук. Идваш, пускаш се, завърташ се от само себе си и се хващаш.